Здравейте! Аз съм Ана на 49 години и може би моята история прилича на вашата. Месеци наред живях на автопилот, болки в тялото, които не отшумяваха, безсънни нощи, събуждане още по-уморена, отколкото когато си лягах. Беше като че ли нещо вътре в мен беше извън синхрон, но не знаех какво. Започнах да търся отговори в Facebook, Instagram, TikTok. Гледах свидетелства в YouTube, търсих в Google. Исках да намеря нещо истинско. Нещо, което има смисъл. Тогава открих заземяването. Признавам си, в началото мислех, че е прекалено хубаво, за да е вярно. Но нещо вътре в мен, една забравена надежда, ме подтикна да опитам. Когато моят Grounding Beauty пристигна, не чаках нито минута. Раствах чаршафа, свързах го в контакта и легнах. Още през първата нощ нещо магическо се случи, сънят дойде като прегръдка, без борба, без тревога. За първи път от много време се събудих с леко тяло и спокойно сърце. С всяка изминала нощ болките намаляваха, умът ми стана по-ясен и онова постоянно усещане за умора просто започна да изчезва. Днес Grounding Beauty Mima не е просто част от леглото ми, той е част от живота ми. Ако и вие усещате, че сте откъснати от себе си, мога да ви кажа само едно. Не спирайте да търсите. Отговорът, който търсите, може да е по-близо, отколкото си мислите. Grounding Beauty ме върна към живота и може да направи същото и за вас.